За съжаление, мисля, че има и един трети вариант, който е някакъв див дигитален комунизъм, в смисъл такъв, че няма демокрация и като във филмите от едно време, дето сме гледали футуристичните, едни такива послания от централата, които върват по едни екрани, хората са вторачени, движат се в автомобили, в които дори, както кажеш, докосване, ти нищо не докосваш, защото вече има таксита в Калифорния без волан. Возил съм се в Аризона преди 3 години. Много е интересно чувството, да. Има го и този вариант, но това, което кажеш за балона и всъщност... Те волани си имат, шофьор няма. Да, не, вече има и без волан дори. Може. Това е една борба... спасиш. Една борба, която ние ще трябва да водим и то най-вече в името на децата и на бъдещите поколения, защото те наистина са... Между другото има проучвания, че чисто на генетично ниво това слайпване, което ти спомена, то вече е заложено. Аз съм виждал с изумение как моите деца на някаква възраст от 3 години знаят какво трябва да направят, за да се върнат на предишна снимка, когато сме гледали снимки. Чудо е, аз имам приятели, за да си осигурят някакво спокойствие. Те са наясно, че това не е хубаво, не го правят с удоволствие, но от време на време в дадена ситуация, за да си осигурят малко спокойствие, хвърлят му на детето таблета, не можеш да им видиш пръстите.